И здравейте, хората! Втория клип. Надявам се този да ви хареса повече дори от вчерашния клип. Днеска ще играем на Garry's Mod. Пръв пункт ще им бъгне. Добре хора, какво искате да бъда ми е интересно? Ще кача тук по тази стълба нагоре. Дано по тази стълба нагоре да има нещо горе хубаво. Учи тухли. Ще ставим железни тухли. Ох, Къде? О, Чакай, хора, аз ще го усетих се едно казах, нещо. не ще го Усетих се казах, едно то нещо. Никита е пропхант. Ники, дай ми шанс, ако ме намериш. Не мога. Хвана тема при пропханти. Найс вече апак. Мани! Помощ! Вижте каква развръзка! Защото беше... Как ще го пусек? Пак Хънтър пропханта, той нали беше Хънтър. Ники, я правя да влезеш в коша. Се отваря. Ако не се бъркам. Ти... но... Него. Малко ще е странно, с по-добре настрани малко, защото... 10 секунди. Една друга кофа. Научавам да си налея нещо за пияне. Аз съм умря тама накрая. Добре, айде да видим да изпечелим поне пропханта. Така хора. Това ще съм. Не е много хубаво. Ама хиш. Аз се търся продукта, но не мога. Че ще бъда, може би. Чевам на по-горен етаж. Аре, отвори. Тук ще се скрия. Къде се крие този? Чай, че... Ще не ми дава се пробва. Така при това ще ни троши всичките спорове. Скучи. Мога да се преобразя така. Тук сме. Аз съм справен, не. Nothing beats the Jet2 holiday. Така, ако можеш да падна между... You just killed a good friend of mine. For God's sake, he was the former leader of the Illuminati. Слушат някой пропнате до мене. Затворих. Окей сме, хора, добре сме. Какви ползата се пам? Ей, ще ти... Играти. Какво беше ти, защо се стъквах в няколко купчева, човек? Беше бъглата игра. Я видим, Никито жив. Той е жив. Той ти в какво си? Какво ти, бе? Не знам. Някакъв сок. Или... бисквитки. Окей. Тези кенчета малките са преобразих. Тези кенчета малките, според мен. Ама не май.
Ай, къв си вързан. Аз сега трябва да мърдам. Не, преобрази са в генчето. Можеш ли? Не, виж колко по-хубаво. И сега са скри под леглото. Можеш ли? Никите играл този мап май, бе. Той в принцип Ники май играл повече от мене. Колко часа имаш, бе? На кое, бе? На гари съм от колко часа имаш. Давай, Ники. Не знам. Тя се обявила. Тук май ще намерят усещам. Как гледа през стената, чойтър. 184 часа има. Той има още 184 часа. Аре, според това става. Това ще си има 100 няколко часа. Аз имам едва 18 часа. Ако искате, мога да ви покажа между другото. Би трябвало за една секунда, две да ви излезе на екрана колко часа съм играл. Почвам да бегам. Не си ме видял. Това е само иллюзия. Никита, дали ще успее да оцелее поне един рунд? 30 секунди му остават. Много са близко до него. Точно, как се го? Най-накрая намериха го. Това е много добър рунд за Никито. 7, 6, 5. Сега ако го оцеляте, най-смешното. 4. Да, видяха го. Бегай! Майко! Как му върза? Айде, бе! Айде, бе! Свършвай, бе! Ей! Браво, Ники. Ти къде се намираш? Аз съм на басейна. Чакай се да, ще едва те чувам. Върмарт съм аз. Кой? На някакъв магазин съм аз. Добре. Как вие не чак хора, вие може да се абонирате с камбанката, за да не спускате още и още контент. И да някой хареса клипа да го лайкнете. С револвер ли да игра? Да се съм жив. Хопа, тока на напрямк странно звучи да излеза. Да излеза? Не, луки тук това, брат. Някой от тях сигурен съм. Бе, Ники, нали са не знае? Това е саундборд. Ники, как се разбира дали е човек или не е човек? Ники, как се разбира дали е човек и не е човек? Да, знам, странно върху всичко. Да не проверяваш ли с Защото аз мисля, че ако не се вдигне, е човек. И трябва да умре. Пишете в коментарите как... Косана? Получих някакви точки. Пишете ми в коментарите те паса убиха да пускат саундбордове. Пишете ми в коментарите на играта как да стана по-добър, наистина. Да, аз слушам саундовете на хората, но не мога да ги намеря. Има и тактики, ако знаете някакви тактики, може да напишете в коментарите. То сега от нашите ли? От нашите. Добре, че сега не мога да го дигна, защо не е човек? Защото преди не бяха 3. Не съм ме интересно как. Ще кажа да ги спуснам тези щета между другото.
Sad ti ne mora da go nosa? A, moga. Znaš, nekako potraži na stav... A? Ti kak se ga frknao je? Mislim, ti ne može. Ama neću je. Ne bi trebao. Така, пак сме в Чиндаско, както и аз всеки ден. Hello, my bitches. Hello, my fucking nigger bitches. Нека намерение някъде. Hello. Oh, hello. Come on, just kill me. I'm just a bottle of chocolate milk. We can talk on voice chat. This is cool. You say chocolate? Food fetish? Chocolate milk. Чух някой в къщата. А колко бомби трябва да има? Една. Бомба! Уби ме, а не. Си само уби. Ми трябва да е на долния етаж на същото. Ето тази стаечка. Интернетна стаечка. Ага. Искам само да издираме. Не не мога така. Това беше тест. Няма... Но така бомбардирал, надали ще има човек. Давайте да излезам. Я, набива домеците. Къде е, брат? Да. Вече идем. Че съм пант. Чо, пич. Леле, каква е тази карта, бе? Ама то навсякъде има хора, бе. Как Никита го пусна на поръкването, бързан. Айде, някой го намериха. Никита, World рекорд, намериха го за секунди. Че аз не умрях. Не бе, откуда? Може да дам едно бъгнето място. Че не ми... Яде, да. Еми! Три, да, едно почнахме хора, айде. Дайте газ. Да щупим. Картошка. Каква лампа? Картошка. Легото. Картошка. Хора, тук ми се складирам да рада оцеля. Я люблю картофельные Така. пироги. Мисля, че добро място намерих. Драники называются. Спасибо, я знаю. О, това е хънтър. Тама ще да кажа, между другото късвам, до вече тапнах и видях, че си хънтър. Обръща всичко от надолу до главата. Mm. 30 секунди по-точно само че сме живи.
полиция. Песник. Как избяга? На теб между другото, колко време ти пише в играта отгоре в дясно? 44 минути. Ти си повече, на мен даже ми трябваше 35 минути съм мат. 36, ай, всъщност. Взривяваме! Добре. За момента се радвам, че никой не ме е намерил. И аз не съм единствения жив. Също няма. Няма нещо. Чай, че обърках бутоните. Докато те ме гонят и ме търсят, аз ще си отворя ще анбоксвам. Защото видяхте, че съм на плюс кредити. И сега ще въртнем 3 пъти, за да ги закръглим на 45 и 30. Да видим, то ще даде повече, те ще, не знам. Дано да ми даде някакви хубави... Не знам, кредити ли са казал ти, път, не видим. Дай. И за малко. И не мини сме. Така, аде, дай. Кога да стреля, само 200 ви за мен. Тега си якто. Последен шанс. Аре, бе. Сега ще спалма този бокс. Не, последно. 1500, аре, като финал 1500 ми дай. Така, над минус 2000 сме. Ти видиш да ме скупа? Може купя някакви SMG-та, ма. Аз кое левел съм? 5 хиляди! Може купя някакъв по-голям глобал. Живи ли сме, бе? Да. 10 хиляди! Не! 30-40 секунди ще успеем да оцелим. 5 хиляди, ус! Видях. Ники Нук, анбоксинг 5000 полици. Баси как ме клеят. Аз получих 200 два пъти и един път 1000. Или 3 пъти 200 един път 1000. Така хора, на ваше оставя между другото да изберете какво да си купя. 500, не! Даде, но, чакай. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Хайде, лека! Спечели! Лека! Отворих 10 хиляди, отворих 10 хиляди. Добре, ти си вързано. Така, аз какво спечелих между другото, как спечелих? Нищо. Поне направих добър рунд. Така, Аз съм готов. вие ще си изберете, между другото трябва да я продам. Сел айтем и сел. Аз не използвам без си. Вече трябва да я плащам, добре. Най-перфектното място. О, вече сме на 46. Добре, вие изберете хора какво може, какво да си купя от всичките работи. Има още някакви работи, аксесуари, Нет, я не хочу, закрой рот. клей. Не Ще смотрим. прочета колкото Не, може добре. повече коментари, Нет, ты не понял. така Да-да-да, че ти не пишете. Белорус Ми пак, везет по лесу. очень вкусно, ням ням Видит ням. картошка, видит картошка растет. Так. Он взял, Най-тъпото е, че някакъв, ну и выбой, ну и не знам выбой. какво прави, обаче Нет, като ты пусне заикаешься, микрофона, я се не- чуват я не някакво хочу- Бля, я не хочу. гадно. се чува. Я не хочу твои шутки слушать. Револвера. Чувам го. А чё ты Я? заикаться начал? У меня на X стоит микрофон, Бля, пойду блядь. готовку поем, подождите. Не кричи опът. Той пък че да няма хора. Да. Хора, правя предизвикателство, само трябва да побързам. На Ники как за Бога пак е фактор. Не ще успеем да намеря Ники. Бля, ну Явно съм едно покрай Никой, не съм го... О,
Costa. Майко. Така, така ще такова не един не убиха. Да нет. И виноград я Придумал. придумал. Давай. Никито май ще умре. Ако можеш между другото да влезеш с нещо малко е доста добро място. Как няма да го скоча ти, бе? Това мап не жут съм го играл. Дай, пести! Трябва да не записвам въобще. Добре. И ще успея да направя, но ще успея да направя спокойно, да. Да спечелихме, аз не ще направя към. Не това съм спокойно. Не знаю, что такое виноград. Заведем пробхан, раунд 5. Найт клуб. Тунц 247. Там. И... Добре. Доброкол, угостишь меня? Кого А то ты там преобразил? Я не понял, долбоёб, он Человек послужил, реклам! шумелятся. Что? Я жопу хуя. Ама това В чем мърда! смысл винограда? Това го дупчик, той е безсмъртен, той е хакер! Да Вино. хватит мне бить своей анальной палкой, блядь. Малко странно място, но... Човек! Хвърляме! Лена, полена, назад. Айде! Дихане, баг. Таран, буки бум. Чики дака, дука дака, вака дака. Стоп, как оно виноград есть? Опа, почекай. Ми так, аха вкусно, ням. Здравствуйте. Това е. Викам се, че умря. Айде, ще успея да намеря Никито. Куда? Айде. Не! Аз не мръднах тук, що? Я ще Чопка някой? Не! Срвихаме точно на секундата, бе! Е умря ли, бе? Аз не мога да го намеря, той вече ме умря. Да, не питайте какво става тук, стъкнах. Айде, бирах пръстените, не знам какво стана. Ще чете вестник. Кой е тази кола, бе? Между другото, за малко ще да пусна 10 бутла. Дай песни. Добре. Чай. Да. Две песни! Не! Ти умре, да? Да, бе. Какво си имаш, я? Дето си. Ти имаш толкова малко от мене. Да, защото си купих скинче. Ламба! И къде гри ми кой стане? Не гледам, ба. Може от да се прави. Влияй, 15 000. не се качи. Да, виждам. След това виждам, ако се скриш на тази лента, ще да кубо. Що ли витрам? Защо не мога да намеря един жив човек?
Nema bombe. Ne, to se nas nema nekakve. Da vidjeti. Međutim, međutim, mnogo bignati nešto ne ništa tamo moda. Ko? Neka ne, to koja? Da li nek gleda kavala? Nije, taj ti treba moja. A. Što god, tukaj. Ja, šikujemo li točka? Gledajte, če mi nekaj provjerjava. Ej. 30 minuta. Radimo. Kažuto. Moguće, ovo minuta. Treba opipom. Двадцать. Раз. Конечно, револьвера мой. Значит, это 200 points. Not 5 points! Сега са сети, той е points. Ги хочу повече пътя. А то points, брат. Да. Събрихме се към сервера. 3, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, добре. А той долу ще пише 12 от 40. Не, събрах се там още двама. Защо съм тук? Как да изляза? Хора, вижте какво не ми става. Там така. А, Не, бачи. Не почине добре нас. Добре, направи се да не мога да мъргна и да гледам. Добре, може да се измикна от път, но не ме си нас. са. Да. Или изгуби, или спечели. Да. Не се. Червено, червено! Моля. Там. Грешното! Има някакви се просто. Никола, да знаеш, аз съм бил. И съм в затвора. Не мога да се излезе. Между другото, сега се превърнах бил, бе, не мога да изляза през малките откъде. Май пак не мога. Чакай! Добре, добре. Да. Да. 50 не мога да намерят ни спечеля, може дори един раунд. Ще покажа колко кредита общо, колко поинт имам. Имам 50 000 points.
51 хиляди докучите. Ето ми го скина. Какво се влезна, бе? Това е от мене. Не можах да бъда прав фронт. Исках и още едно наслед, но завършваме играта с Counter Team, но успяхме да направим 2 или 3 победи на Trip Steam, така че съм доволен. Моля да се абонирайте, да лайкнете ако ви хареса клипа и ви чакам утре от 6 часа. Довиждане!